Здравейте, приятели! В днешния клип ще ви покажа как да си направите домашен грил. Аз ще си го направя с такава салата. Турска ли това беше там? Кетчуп. Салам. И майонез. Да. Първо загрявате си питката. Може да не загрявате. Аз я сгрях, за да ми е по-мекичка. Така, първо. Вие много неща можете да си направите. Да, трябва питка. И може да си я стопите, аз я стоплям, за да ми е по-мекичка. Първо мажем с такава салата. Това изобщо не го очаквах. Като палачинка. Едно мачите палачинка с шоколад. Так, готови сме. Сега ще трябва да отворим и разрежем съда. Добре, аз го отворих. Сега ще трябва да го разрежем. Но внимавайте се. Може би сте ги оставили в колата. Ще ги донеса. Имате ли шоколад? Не, хвърли ги на земята. Сигурно някой ги е взел. Ще проверя кабинета на директора. О, госпожице Уилямс. И като го разрежете, Ти си сладко дете, Нора, но се размадай. слагате по... Коя е тази? Помне, ще види записа и ще разбере, че сме супергерои. Знаех си, че няма да стане. Виж, получи се! Никога не съм се съмнявала. Държестваме, дадете на бита. Така, готови сме. Сега махаме го. Забравих да ви покажа, че ще сложим маслинки. Скорно аз сутринта го опитах. Госпожице Уилямс, мога да ви обясня. Толкова ли е трудно да се дигне един молив? Какво искаше да ми обясниш, Макс? Изтрихме записа. Какво беше това? Казах, че успях да си превържа крака. Да. И намерих ключовете. Ти си истински джентълмен. Знаеш ли какво ти дължа? Един последен вихрен танц. За съжаление ще се наложи да откажа. Това е една малка стъпка за котенцата и гигантски скок за котешкия вид. Възхищавам се със стореното, лейтенант Косток. Наричай ме Татко. Леле, какво става тук? Деца, ще си вземем котка. Ние сме алергични. Не ми пука. Малко трудно. Ще нагледам майка ми. Чакай! Преди да направиш това... Има нещо, което бихме искали да ти кажем. Да, почти бях забравила. Искахме да ти кажем, че ти си един наистина страхотен татко. И Косматко беше тук. А сега е мъртъв. Добре, аз съм готова. Това са нещата, които искам да забравя. Две маслинки ми отнем. После слагаме майонеза. Докато танцуваше с госпожица Уилямс. Дай ми това. Ей, преди да я публикувам. Фиби, това не е забавно. Ау.
Слагате майонезка. Но аз няма да я размажа. Вие, ако искате, можете да я размажете. Не я размажа. Аз много не ям майонеза. Това слагам по малко. Така и края кетчупа. Не пропускайте четвърното забавление. Ники, Рики, Вики и Дона. От понеделник до петък в 20:55. Само по Никелодеон. Добре, готово. Ето така изглежда. Като пица е. И го сгъвате. Това са Майя, Истрица и Лъскавчо. И всички други кристални животинки. Толкова много и толкова красиви. Ето го. А това са Готово. талисманчета с метални елементи. И добре, приятели, ако ви е харесал клипа, дайте един палец нагоре. И това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и довиждане.